Да съградиш чешма е достойно и човеколюбиво дело, защото камъкът е по-траен от нас, а водата вечна. Този, който мине покрай чешмата и утоли жаждата си, ще те благославя. Всяка чешма е като паметник. Тя си има своя история. Ако знаете историята на тази чешма обаче, едва ли ще пиете вода от нея. Или ако пиете, сигурно ще се задавите. Не вода, а кръв тече от чешмата. Кръв и сълзи. Паметник се прави на герой, допринел, борил се, а те убиха мирно население. Труповите ги изнасяха и ги слагаха на рампата на гарата. По линията имаше, по земята имаше черва, имаше вътрешности, кръв, дрехи, разкъсани навсякъде. Цялата беше обгорена страшно и от всичките й дрехи, които била, само бельото й беше долу на единия крак. Те ни отнеха най-свидното. Най-свидното. Син, брат и това. Да беше се разболял, барам ще каже, разболял се, ходим на лекар, само татък. Ама виж как стана работа, турците го изяли. Ако са религиозни хора, не биха направили това нещо. Те са атеисти. Ние не бяхме терористи. Ние пазим нашите права и свободи. Ох! Кървавата чешма се намира в бургаското село Транак. Над чешмата е поставена паметна плоча с надпис на турски език. Изписани са следните имена: Емин Мехмед Али Али, Аптула Аптула Чакър и Саафет Реджеп Реджеп. Кои всъщност са тези герои на миналия век? Това са тримата турски терористи, които държаха в напрежение и ужас цялата страна от 1984 година до 1987. Техни дела бяха взривовете на Централна ЖП гара Пловдив, аерогара Варна, влакът на гара Буново, кафе-сладкарницата Сливен. Тогава бяха убити 8 души, сред които 2 деца. Десетки останаха осакатени за цял живот, а семействата на невинните жертви почернени. През 1988 година Върховният съд осъжда тримата терористи на смърт чрез разстрел. Присъдата е изпълнена. За ДПС тримата убийци са борци за права и свободи. И за да увековечи пъкленото им дело, Ахмед Доган ги направи герои. 5 години след разстрела на тримата турски терористи през 1993, Доган открива паметната плоча в село Транак, родното място на ръководителя на терористичната група Емин Мехмед Али Али. Аз се прекланям пред бившия окръжен прокурор, който разпореди да бъдат махнати плочите. И съм съгласен с тезата, че господин Доган преди да открива паметни плочи, да бъде така добър да ги реабилитира чрез съда. Искам да видя кой е този български съд, който ще реабилитира подобни деяния. Няма български съд, който да е реабилитирал тримата терористи, поне за сега. Но след като бяха премахнати техните паметни плочи,
По разпореждане на бившия окръжен прокурор на Бургас Емил Христов, Ахмед Доган отново ги постави. По този повод в своята книга "Заплахата настъпва" Веселин Божков, бивш началник на турския отдел в 6-то управление, пише: Поставянето на новата паметна плоча в чест на терористите детеубийци е такова кощунство с памета на невинно загиналите жертви, с което лидерът на ДПС отново демонстрира не само моралната си съпричастност към това престъпление, но и своя изключителен цинизъм и своеобразен жест към международния тероризъм. Господин Доган просто си изхрачи в лицето на българския народ с възстановяване на чешмата и му показа кой е силният в тази държава. Кой управлява държавата. Това е истината. Така, чешмата се превръща в паметник за възхвала на терора. А терор в превод от латински означава страх, ужас. Наистина, едва ли има нещо по-ужасно от това да привличаш вниманието върху себе си, като всяваш страх и паника сред хората, да отстояваш правата си, като убиваш невинни мъже, жени и деца. Този начин избраха и турските терористи, които действаха в България. ...6 септември 1983 година. Палеж на горски масив в района на язовир Камчия. 30 август 1984 година. Терористичен акт в чакалнята на ЖП гара Пловдив. Умира една жена, 42 са ранени. 30 август 1984 година. Терористичен акт на аерогара Варна. 2 жени са тежко ранени и обезобразени. Елена Владева и Елена Иванова. От 30 август 1984 година до 1 ноември 1985 година 11 анонимни обаждания в Пловдивското мюфтийство с закани, че ще бъдат извършени нови терористични акции. 22 ноември 1984 година. Мощен взрив избухва в църквата Свети Дух в село Бенковски, Кърджалийско. В резултат на експлозията е разрушена стената отляво на входа. Таванът е напукан и е повредена цялата конструкция на църквата. За щастие, жертви няма. Девети март 1985 година. Гара Буново. Взривен е вагона за майки с деца на бързия влак Бургас-София. Загиват 7 души, сред които 2 деца. Ранените са 9. 9 март 1985 година. Взрив избухва в фоайето на кафе-сладкарницата на хотел Сливен. 23 души между 18 и 30 години са пострадали, обгорени и нарязани от летящите стъкла. Нанесени са щети за около 60 000 лева по тогавашните цени. 26 декември 1985 година. Отровни пестициди са изсипани в шахта за питейна вода в град Карнобат. Разпространени са листовки с антибългарско съдържание. 31 юли 1986 година. Поставен е взрив на плажа в курорта Дружба, който не избухва само по технически причини. Бомбата на гара Пловдив избухва в момент, в който се чака международен влак. Бомбата в хотел Сливен е в деня, в който е насрочено откриването, при това сутринта, забележете, откриването на сливенските литературни дни, ежегодни. И е заложено в хотел Сливен, защото всички гости се настаняват там. И в момента, в който гръмва, теоретично е трябвало всички да са в фоайето долу,
където гърми това взривно устройство. Буново. Прощавайте, взрива е бил изчислен да стане в тунела. Това е едновременно и диверсия, и акт, който ще вземе огромно количество жертви. Шанса ни помага с закъснението на влака. На големия плаж на туристическия комплекс Дружба Гюма не се възпламени. И да се беше възпламенил, щяха да пострадат пребиваващите български граждани, защото по това време се сменят точно негоден смените. Но заложилите взривното устройство не са знаели този факт. Смените на чужденците, организираните туристи. А всъщност те са искали да има повече поразени чужденци, за да има по-голям отзвук навън. Разбира се, без шума, без пропагандния ефект терора не е терор. Тази черна хроника, за съжаление, не е изчерпателна. Освен изброените терористични актове, има и други. Някои не толкова мащабни. Останалите предотвратени и разкрити на време. Знам още няколко случая. Единия беше опит да се отвлече самолет от една група от Омуртак, струва ми се, в която имаше и милиционер турчин. Няколко приятелски семейства се качват на един самолет от Търговище, тръгват за София. Целта е била милиционера да принуди летците с пистолета си да отидат да кацнат в Турция. Те обаче, въпреки че той е служител на МВР и по закон има право да носи оръжие, му отнемат оръжието. Отнемат му го и по този начин предотвратяват опита за отвличане на самолета, но това ни става известно постфактум. Задържаме някой от тази група и те по някакъв друг повод и те си признават, че са имали намерение да направят еди какво си. И други такива случаи има, но обикновено при тероризма те винаги се седни гърди пред службите за сигурност. Последният замисъл беше да бъде взривен един трафопост, който трафопост минаваха всички връзки, връзки свързани с Варшавския договор. Това ще си също да бъде една голяма щета и вреда за нашата армия. Къде се намира този трафопост? Трафопост е близко до Айтос. Там това е такова направление. Айтос за няколко часа с Звездец долу на турската граница. Общото между осъществените взривове обаче са техните извършители. Всички атентати, с изключение на поставения взрив в църквата в село Бенковски, са извършени от едни и същи лица. Това са тримата турски терористи. Емин Мехмед Али, Елин Маджаров, роден на 8 август 1944 г. в бургаското село Транак. Абдула Чакър, Алцек Чакъров, роден на 20 декември 1947 г. в село Паничково, Хасковско. И Саафет Реджеп, Сава Георгиев, роден на 28 юли 1953 г. в село Три могили, Пловдивско. В архивите на Бургас в окръжното управление се оказа, че има сериозно досие за Елин Маджаров. Той е бил агент на Държавна сигурност. След това е изключен. Бил е вербован, за да го използват по линията на шпионаж. Той имал контакти с турското консулство. Поставени са му задачи от колегите да получава информация от какво се интересува турското разузнаване в България. Впоследствие той е изключен като агент за нечестност, защото колегите са преценили, че не е честен бил към тях, дава им подвеждаща информация. Такива агенти, които всъщност са работили за турци. И се оказа, че турците са били по-подготвени от нас, защото ние сме ги вербовали да дават информация за тях, всъщност те са давали информация за нас. Алцек до последния момент беше агент на
Държавна сигурност в Бургас, най-довереният агент. Вероятно тези факти дават повод за разпространение на версията, че терористичните актове у нас били организирани от Държавна сигурност, за да се настроило българското население срещу тюркоезичното. Разбира се, тази версия е изключително удобна за ДПС. Така ще изчисти петното от своето име, тъй като тримата терористи са от нелегалната организация, наречена Турско национално освободително движение в България, първообраза на ДПС. Затова и депутатът от етническата партия Ахмед Юсеин най-безцеремонно заявява в медиите, че отговорността за турските терористични актове е на Държавна сигурност. Това е една от многото клевети. Тогава защо ние ги разкрихме? Цялата държава хвърли, хората, които работеха по линията на сигурността, хвърли такъв огромен потенциал, човешки ресурс, за да работи по това, за да работи по терористи. Значи ние сме ги създали и ние щехме да ги хванем в необходим за нас момент. Като човек, който участвал в издирването, казвам, това е пълна щуротия. Само човек с болен мозък и който не познава какво сме работили преди това, би могъл да твърди това. Явно на някой глупак, на някой полуумник, да не го нарека идиот, му е дошло на ум, че може Държавна сигурност да инспирира срещу собствения си народ атентати, да се създава работа, да търчат денонощно, защото знам какъв къртовски труд е да откриш един атентатор или пък система от атентатори и подривници. И това, който го твърди, не е със всичкия си акъл. Това е абсолютно несъстоятелно да тръгнеш по този начин да настроиш българския, след като 45 години българските правителства водиха политика на интеграция. Подривната дейност на Маджаров, Чакъров и Георгиев датира много преди взривяването на чакалнята на ЖП гара Пловдив, паркинга на летище Варна, влака край Буново и кафе-сладкарницата на хотел Сливен. През периода 1976 година, 1984 те изпращат 5 анонимни писма. 2 до председателя на Държавния съвет Тодор Живков и 3 до министъра на вътрешните работи Димитър Стоянов. На 14 април 1976 година Елин Маджаров изпраща анонимно писмо с терористични заплахи до Тодор Живков. В него настоява да се учи турски език в училищата и иска да знае какво са обсъждали Тодор Живков и турският държавен глава за изселването на българските турци. Накрая Маджаров ултимативно поставя искането да се освободят от затвора всички осъдени наши граждани от средите на тюркоезичното население, които са правили опити за бягство в Турция. Писмото завършва със следните предупреждения. В противен случай ние мислим, макар че не е човешко. Първо, ще действаме да запалим Борови гори. Второ, ще принудим да прави катастрофа влакове. Трето, ще измислим атентат, макар и нямаме голям опит, но сега ще вземахме мярка как да бъде. Ще убиваме милиционери. Четвърто, ще запалим жито или царевица в полето. Всичко хубаво. През 1976 година в Габрово е прихванато едно писмо, прихванато е по оперативен път, което една група от няколко човека, които се наричат ние, подписват писмото, в което се отправят закани за терористични актове. Закани, че ще се взривяват влакове. Закани, че ще има дерелирали влакове. Закани, че ще се палят горски масиви. Това става още 76-та година. Това става 76-та година и в Габрово се водеше такова дело, такава оперативна разработка и издирваха се авторите. На това писмо беха се подписали 4 или 5 човека, така ми се струва. Значи аз имах късмет в тази история, заради това, защото по линия на направление терор аз отговарях за Габровски окръг и наблюдавах издирването на авторите на заканите. То беше под кодовото название мерзавци. Струва ми се. Значи, като дадах на специалист да направи
почеркова експертиза, на мен ми направи впечатление, че на декларацията, когато Елин Маджаров става агент на Държавна сигурност, той се подписва и на един от подписите на това писмо също беше много сходен. Предупрежденията в писмото от 1976 година са направени близо 10 години преди началото на възродителния процес. Отправените заплахи показват, че намеренията на терористите и извършените от тях атентати нямат нищо общо с смяната на имената на тюркоезичното население. С така наречения възродителен процес оправдават своите престъпления и самите терористи. Взривовете били реакция на преименуването. Фактите обаче показват друго. Елин Маджаров се снабдява с взрив още през 1964 година. Тогава едва ли е имал намерение да копае кладенец. Първото писмо, с което се отправят закани за терор, е от 1976 година. Програмата, която се излага в него, по-късно е изпълнена. Тогава не е имало възродителен процес. Такива писма се получават и през 1983 и 1984 година. Първата двойка терористични актове в чакалнята на ЖП гара Пловдив и на паркинга пред аерогара Варна са извършени на 30 август 1984 година. Цели 4 месеца преди смяната на имената. Преименуването започва през зимата на 1985 година. Аз мисля, че времево всички тези неща трябва да ги поставим на мястото им. Не за друго. Защото често пъти се кокетира с терористичните актове, като се поставя те като последствие от възродителния процес. Много ви моля. Следствието не може да бъде преди първопричината. Или не сме видяли причината, или това не е верно. В случая актовете започнаха преди възродителния процес и всички такива приказки са по-скоро инсинуации. И те бяха една от капките, които тласнаха към предприемането на мерките по възродителния процес, политическото ръководство на страната. В обяснението си в съда те казват, че това е направено като акт срещу възродителния процес, но това изпреварва възродителния процес. Значи, с други думи, те са били срещу политиката на държавата, която тогава не е провеждала насилствена политика за подмяна на имената. Всеки трети в активното население в смесените райони беше агент на Държавна сигурност. Всеки трети. Така че ако те тръгнат да говорят за геноцид, да вземат да си върнат парите, да се вземат да си върнат обратно всичко, да са го писали, тогава да говорят за геноцид. Всеки трети. Това беше преглед на агентурата 1987 година. Между другото, първите 3-4 месеца смяната на имената бяха много нормално минаха. Докато се усети турската държава да предприеме план за действие. И те самите го направиха. Техните кадри в общините, те дори казаха българи да не се мяркат. Никакви служители на МВР, на той, на нищо. Те самите имаше тук-там някъде по-изолирани, по-така някои агресивни действия. Иначе в много от свят се мина много тихо. Турската държава мълча 3-4 месеца. Те си го проведоха самите общини, самите кадри от това население. Дори те казваха да не идват българи, защото дразнат излишно. Те си го проведоха, раздадоха се паспортите и те проведоха своята разрешителна работа и се сблъскахме чак след 3-4 месеца, когато турска държава се усети какво стана и тогава даде директива във всички възможности да се противодейства. Възниква въпроса как и защо се появяват турските терористи, след като било толерантно към тюркоезичното население. Управляващите у нас също са проявявали особени грижи за образователното и културното ниво на тази прослойка,
за материалното й благосъстояние и за пълното й интегриране към българския народ. Тази малцинствена група не само, че имаше еднакви права и свободи, като всички нас, но и в определени периоди от социалистическа България се ползваше с изключителни привилегии в образованието и социалната политика. Колективните привилегии са също толкова порочни, колкото колективната вина. Те еднакво развращават. Спомнете си, че ние приемахме български турци и цигани с тройки, а с петици българи не можеха да влезат. Зле разбрание, така да се каже, модел насъден ни от... защото това е псевдомарксизъм, това не е марксизъм, от псевдотеоретици, че виждаш ли, като вдигнем културното и жизненото им равнище, автоматично всички проблеми ще се решат. И ги доведохме до там, че собствените ни, така да се каже, рожби се обърнаха срещу този народ. И стигнаха до драстични посегателства. Вие знаете ли това население, какви изключителни икономически и социални придобивки население и привилегии имаше? Само ако ги изкараме тези придобивки, Европа ще зачуди, че ни политика на геноцид, не както сега се опитват към това население, сме имали политика на геноцид към българите. Защото когато си Иван, получаваш за тютюна 20 стотинки, когато си Хасан 60 стотинки се изкупува. Привилегии в записане, в образование, в стипендии, в техникуми, в средни. Данахме най-добрите отрасли, учители, лекари, зъболекари, ветеринари, стоматолози. Една голяма част от тези, които тръгнаха се изселват към Турция по време на през 89-та година, така наречена голяма изкурзия, бяха хора с занаят, които отидоха там и много бързо забогатяха, защото имаха много добра подготовка и отидоха на един терен, който веднага намериха работа, пазари и много добри доходи. Добре, след като са ползвали всички тези привилегии, защо да го използвам като нарицателно Иван Хасан? Защо този Хасан утре отива и залага бомба в вагона за майки с деца във влака на гара Буново? Поначало турската държава работи като стара имперска държава, като изгражда малки групи агентурно, които да кажем, като имперска сила на Балканите, тя вербова бащата, който трябва да вербова със своя гледна точка сина си, а той пък от своя страна внука. И така че след 100 години може да излезе агент на една имперска сила, който да поеме едно или друго действие, което вече му се предписва. Това са спящи клетки, които много трудно се откриват. Така че турската държава у нас работи чрез такива клетки, които са в отделните селища и които са спящи. Така както това прави Ал-Кайда. Добър ден, бай Тодоре! Така започва едно от анонимните писма, подадено на 31 май 1983 година. Ето част от текста на писмото. Научихме, че ще посетите Турция, но знаем, че там не отивате да пиете само чай и кафе, ами да решавате проблеми. А ние кога ще решим наши проблеми? Вие до кога ще се занимавате с нашите имена? Питам, кой на този свят човек, независимо какъв е по народност, ще моли на дадена организация да му бъде променено името? Има предвид смяната на имената на българо-мухамеданите, които обаче са от българската народност. Не искаме от вас да се спре разправа с турски имена и да се съобщи в Държавен вестник. В противен случай в програмата ни се предстои следните задачи. Ще причиним влакова катастрофа, независимо от какъв влак ще бъде, само че няма да е като край Вакарел, 28 вагона, а нещо повече. Ще запалим Борови гори. Нивите там, където за нас удобна, ще ни струва само 4 стотинки. Нашето действие е на сила от 1 юни 1983, докато нашето искане не се изпълни до край. Група Ние български турци. Приемаха ли се на сериозно тези писма? Значи в началото не ги приемахме на сериозно. Когато стана взрива в Пловдив, все още не се свързваха двете неща. След взрива в хотел Сливен и след това на аерогара Варна, на един от колегиумите на Министерството Григор Шопов предложи да се
свържи издирването на авторите на анонимните писма с издирване на авторите на... Тъй като ставаше дума за действия, които съответстваха на заплахите, отварени в анонимните писма. И това се направи. За нещастие, отправените заплахи в анонимните писма се осъществяват. През периода 1984 година до 1987 тримата терористи извършват серия от кървави терористични актове. Началото поставя атентатът на ЖП гара Пловдив на 30 август 1984 година.